какво? Към Левски малко спред мен. На ваше ляво, ляво. На кой Левски? Този Левски. Този съм? Да. Хубаво, какво ти кажа? Като сядам. Една идея към Ботев. А бе... Малко да. Сега ще се върши. Може да започнем. Начало. Значи да почнем. Сънародници. Кома гледате? Чудите се дали пак да гласувате за мен. Но не се чудете. Вие ме избрахте и на предишния парламент, и на по-предишния, и сега паш ме изберете. То си върви така по инерция, няма смисъл да се чудите. Ми да, е, сега някой ще каже, той не си бил изпълнявал обещанията. Е, че аз не ги изпълнявах и преди, и вие па ме избрахте. Няма страшно. Абе, тия портрети не може да ги махнете, че малко ме дразнат. Така, нека си имам чувство, че само те гледат, мен не ме гледат. Добре. И сега някой друг пък ще вземе да каже, е, ма то кара Мерцедес. Е, добре ли, хубаво ли е да караш Мерцедес? Днеска съм на Мерцедес, утре съм на Мерцедес, други ден пак на Мерцедес. Ми то скучно, ми то е еднообразно. Е, друго е да съм някакъв бизнесмен, днеска съм на Мерцедес, утре съм на джип, а други ден на Крайцер, на Крайслера. Това е разнообразие. И някой пък ще вземе да каже, нали, и то взимал рушвети. Вижте, аз взимам рушвети, защото то си има корупция. Като няма корупция, тогава няма да взимам рушвети. Аз се боря срещу корупцията, като взимам рушвети. И какво искате? Аз да остана така, да не взимам нищо, па да остана някакъв политически враг, той да взима. Не, аз се боря с политическия си враг, като взимам повече от него. Това е голямата борба. Ама някой ще каже, той, нали, пише много лоши работи за него във вестниците. Вижте, то пише лошо за мене във вестниците, защото вие ги четете. Като спрете да четете, няма да пише нищо за мене. А пък сега като почнат да излизат и на немски, тогава те па нищо няма мога да разберете. Ама аз знам вие защо пак ще гласувате за мене. За да има кого си псувате. Защото българинът умре да има някой, който да си го псува. Сега да се разберем така. Вие ще си псувате, пък аз ще си карам Мерцедеса, ще взимам рушвети и няма си изпълнявам обещанията. Пито платено. И живей България. Това е. Има ли още? Малко време, ако има, да го кажа пак. Да го запълнем. Добре. Ма тия портрети тук, къде сте ги турнали? Аз си казах само мене да ме има, вие... Айде, карай.